На 2 август се навършват 115 години от началото на Илинденско-Преображенско-Кръстовденското въстание за освобождението на порубените българи в Македония и Одринска Тракия. Свети Боже, свети преки, свети на смертни помилуй нас, свети Боже, свети преки, я в душе ми оставям дължником нашим, и не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавото, сега и винаги во веки веков. Амин. Спасителю, духовете на пути, до края на времената, през всички векове. Амин. Тук, на това свято място, природата е направила разлом между Рила и Пирин. И всяка година тук идват потомци на илинденци, за да заявят, че България е единна и неделима и никой не може да се разкол. Тук, на този мемориал, този пиедестал на гордостта, храбростта и саможертвата, се прекланяме пред подвига на дедите ни, оставили своите кости пред олтара на Отечеството. И тук 115 години след избухването на Илинденско-Преображенското въстание се събираме с преклонение, а не с желание за мъст, с песен, която лекува, с песен, която ни дава възможност да простим, защото прошката е привилегия на мъдрите. Прошката лекува. Прошката премахва онзи воденичен камък на врата, който не ни позволява да бъдеме братя. Тук, през 1903 година, в разгара на лятото, само 27 години след априлската епопея, хиляди българи от Охрид до Странджа, от Рила до Бяло море, захвърлят сърпа, захвърлят ралото, буквара, писалката и тръгват, запасвайки меч и пушка. Тръгват на кървава жътва, селени, търговци, занаячии, войници, монаси, изоставят къщи, дюкяни, работилници, манастири и тръгват рамо до рамо по стъпките на Левски, за да помогнат на всички страдащи в тъмната империя на султана, независимо от техния етнос и религия. Така, с това велико дело, Илинден се превръща в учебник на саможертвата и героизма. Като шепа спартанци, срещу 350-хилядна турска армия, обречени на погром. Погромът, хиляди изпепелени села, хиляди убити, ранени, жени, деца, мъже, армия от бездомни, прокудени беженци, земята на Даме и Гоце пропита с кръв и застелена с черни кърпи върху пресните гробови. И едно мълчание, мълчание над пепелищата, което отеква като плесница, което бие като камбана и събужда великите сили и крещи в лицето на Европа, че един малък, но дързък народ не иска повече да бъде роб. Европа чува. И тази бойна тръба, която се обръща въстанието на илинденци, зове за обединение. Уважаеми дами и господа, делото на илинденци никога няма да бъде забравено. И ние всяка година тук ще се срещаме, за да отдаваме почет на тези храбри люде, които са тръгнали на саможертва, на заколение, знаеки, че делото им е обречено. Но в техните вени не тече кръв, в техните вени тече безсмъртие. И те са корави, като зъберите на Пирин.
и те са тръгнали към своето безсмъртие. За един народ, една национална идея, един национален подем. Илин ден, майко, илин ден! За българите, велик ден! Поклон пред паметта на героите! Да живее България! В знак на признателност към героите от Илинденско-Преображенското въстание, венци и цветя от председателя на Народното събрание на Република България, Цвета Караянчева.